Дори тук ние и вие от Възраждане ги правихме на нищо, когато махнахме COVID от опасните заболявания, нали, тая глупост, която бяха направили. Сега на база на кое подкрепяте тая част от бизнес? Пак ще го повторя. Или имате скрит бизнес в ресторантьорството, или получавате пари от тях. И ни питат хората следното нещо. Добре, как това народно събрание прие 9% ДДС за ресторантьорите, но остави 20% ДДС за лекарствата? Как взехте това решение? Защо на част от залата ресторантьорите е по-голям приоритет, отколкото са лекарствата в България?